всички сме единодушни, че народът трябва да бъде питан. Трябва ли да има такъв референдум нов? Как може то да се осъществи? И какви са в момента порталите, тунелите от крепостта, които отново да завардим, и как можем да възстановим тази паднала стена или кладаща се в момента, кладащия се зид на, пак ще кажа, тази външно обсадна стена, която пази нашата цитадела. Имаме ли възможност да прегрупираме войската и да направим един план за противодействие и добра защита, дори и контратака? Да, значи можем най-общо да дефинираме тези начини като правни и фактически. Фактическите, това са действията, които извършваме от юли до сега, и те се изразяват в протести, писане на писма, предоставяне на информация на органите, от които зависеше влизането на България в еврозоната, включително сега въвеждане на еврото. Но те са безплодни до толкова, доколкото както нашето правителство, така и Европейската комисия, така и Европейския съвет, така и Европейския парламент са слепи и глухи за данните, които ни им изпратихме. Това са стотици писма с конкретни данни. От народа, не от правителството. Разбира се, защото ги изпращаме ние, обикновените граждани. Ние сме никои. И другите начини, това са правните. Значи има така разписани в договорите за Европейския съюз определени условия за обжалване на актовете на органите на Европейския съюз. Много е трудно, почти невъзможно, предвид капаните, които са поставени и там за обикновените граждани. Ако, да речем, един орган на Европейския съюз реши да обжалва някакъв акт, при него се предполага правен интерес. Докато аз като гражданин на България трябва да докажа личен интерес, пряк интерес от това, че е прието еврото в България, което на практика е невъзможно. Може това да се случи чрез националните съдилища, в които евентуално да поставим такъв въпрос преюдициален за нищожността на този регламент, с който България е приета в еврозоната. Той е нищожен или незаконосъобразен, защото тя не е изпълнила конвергентните условия. Тези пътища са бавни, трудни, но не и невъзможни, и ние в момента работим по тях. Другия начин е пътя на референдума. Затова ние заявихме първо на 28 юли, внесохме уведомление в Народното събрание, че започваме подписка. Това изисква в рамките на 3 месеца да съберем минимум 200 000 подписа, които да внесем в Народното събрание, което вече да започне да обсъжда дали поставените въпроси са допустими или не. Естествено е, че има много резерви, има недоверие, има въпроси, как така ще напуснем, например, Европейския съюз, като е ратифициран договора, пък закона за прякото участие забранява. Не е така, защото ние не можем да пререшаваме с референдум въпроси, които са определени, разписани по определен начин в договорите. Ако договорът за Европейския съюз казва, че никоя държава членка, след като бъде приета, не може да напусне Евросъюза, ние не можем да проведем референдум да го напуснем. Но в случая ние какво искаме? Ние искаме да започне тази процедура. И понеже това става с акт на Народното събрание, го искаме от него. Същата е логиката и за еврозоната, там пък процедура не е разписана, но няма и такава забрана. Поради което, и тъй като такъв въпрос не е уреден в договорите, ние искаме нашето Народно събрание да свърши тази работа. Не на последно място, ние искаме да се облегчат условията за провеждане на референдуми, така както сме предложили от утре нататък не 200 000, а 50 000 души да инициират провеждане на референдум, за да можем наистина да решаваме пряко въпросите, които ни касаят. И в частност въпроса за дигиталното евро, който вие поставихте. Към момента не е влязъл в сила регламента за изменение на регламента 974 от 8, регламента за изменение от 8 юли, с който се изменя регламент 974 от 1998 година. Той ще влезе в сила на 1 януари 2026 година. Регламента, с който евентуално ще се въведе дигиталното евро, ще касае само държавите членки на еврозоната.
Ако ние днес, чрез референдум, кажем, ние искаме да запазим плащанията си в кеш, ние искаме да не приемаме дигиталното евро, това ще задължи Народното събрание да приеме такъв акт. И веднага давам пример с Австрия. Какво направи Австрия? Австрия въведе възможността да запази плащанията в кеш в Конституцията си. Защо в Конституцията си? Защото Конституцията стои над европейските регламенти, въобще цялото законодателство на Европейския съюз и договорите. Ето как те решиха въпроса. Ако утре ги задължат да въведат единствено и само дигитално евро, Австрия казва, моля ви, това в нашата конституция не е позволено, затова ние си оставаме с плащания в кеш. Не, те просто мислят за народа и за държавата си. Докато нашите управници са, както виждате, като папагали, преповтарят. Знаете ли колко от нашите закони ние по задължение трябва да въвеждаме правните норми, примерно на европейски регламенти и директиви в законите, които уреждат тая материя. И те буквално ги преписват. Преписват ги без да се замислят как се прилага, как ще се осъществи и така нататък. Така че пътя на референдума е един от възможните изходи и за това е добре всеки, който сега ни слуша и гледа, да отвори страничките на страничката на Дойран 2025, на група Дойран 2025, на сайта Референдум за лева, за да види как може да събира подписи. Защото съберем ли тези подписи до 28 октомври, ние влизаме в Народното събрание и то ще е длъжно да се произнесе по тези въпроси, евентуално да има или да няма референдум. Този път надяваме се тези подписи да имат значение, да имат някакво отражение в сега, вижте, много общо се... преди това нямаха никакво... Така е, но Конституционният съд, когато се... на сериозно. Конституционният съд, когато се произнесе по искането на Възраждане, какво каза? 600 хиляди, също 600 хиляди подписа. Каза така: иска се България да приеме еврото, да не го приема до 2043 година. Това ли е референдум? Такова беше искането. Формулировката така беше. И Конституционният съд казва, не може да питаме българските граждани за това. Защото този въпрос, как и кога да се приеме и въведе еврото, е уреден в договорите. Как е уреден? Ами държавата, като изпълни конвергентните условия, се приема в еврозоната. Затова Конституционният съд каза, след като въпросът вече е уреден, аз затова ви дадох пример. Ако, например, ние сега искаме да приемем Q, Конституционният съд ще каже, не може, договора пише евро. Затова нашите въпроси са съобразени първо с това, уредено ли е решението по този въпрос в договорите. Ами не е уредено. Нито за Евросъюза има забрана да го напуснем, нито за еврозоната е разписана процедура. Така че надявам се този път, след като сме обмислили и екипа от юристи и икономисти как да формулираме въпросите и сме ги съпоставили с евентуалните забрани в договора за прякото участие, респективно с разписаните правила в договорите, да бъдат допустими. Защото най-вероятно отново ще се стигне до Конституционния съд. Колкото и византийски да се произнася Конституционния съд, той не може да каже въпроса за излизане от Евросъюза е недопустим. Ами има го в договора. Допустиме. Така че наистина се обръщам към всички. Въпросите са допустими, обмислени са много. Остава само да съберем подписите. Тази квота под 200 хиляди души, които трябва да се подпишат, за да се проведе референдум, е навярно и заради населението, което не е това, което е било, когато този закон вляза в сила. Да, значи аз между другото съм чела мотивите при приемането и измененията на този закон. Той преди беше закон за допитването до народа. Мотивите са не само във връзка с населението, но те искат да гарантират, че видите ли няма да има злоупотреби. Но тя пък тази гаранция се състои по-нататък.
Нали, кога се счита референдума за проведен? Тогава, когато гласуват толкова, колкото на предходните избори. Тогава, когато да са гласували повече от половината. Така че гаранциите не са в броя на хората, които ще поискат да се проведе референдум, а в последващо разписаните. Но ние искаме намаляване. И аз съм го казвал многократно. Швейцария провежда референдум иницииран от 50 хиляди души с население 9 милиона. Реални 9 милиона, а не като българските. Така че нека закона да бъде актуален, да бъде практически приложим, да има наистина пряка демокрация, защото в България такава няма. По време на изборите фалшифицират нашия избор по всякакви начини. Видяхме го в последните избори. Референдумите се осуетяват чрез разпоредбите на закона за прякото участие. А ние искаме просто да има пряка демокрация. Тоест това, което е разписано в Конституцията, да е налице. Да. Наяве.